Pagajte, se name tardanda e ide na ogit. Piaja pinatata e dušto morena. E modim pistori podore idni i molgoto ogiče podore uštava. Pi ogo, ogo viresnena. Pidašte minderit gologo i mišto u eti. Здравейте пак! Аз се казвам Ива Бонева, работя в Център за приобщаващо образование и работим с деца с дислексия. Може би не съм толкова щастлив човек, колкото си мислех преди години, но със сигурност съм един много благодарен човек. Благодарен за всички хора, случки и срещи в моя живот. И срещата с дислексията е една такава среща за мен. Тя е стара, познаваме се отдавна. Когато бях малка, имах един дядо, който много пееше. Купуваше ми по 3 сладолета от 25 стотинки, което беше нечувано разхищение за онова време. Не беше завършил трети клас, което също беше нечувано за нашия род. И ни забавляваше децата и възрастните, когато, смятайки на ум трицифрени и четирицифрени числа, без дори да пише. Моя дядо никога не е бил диагностициран с нищо и никога думата дислексия не е била споменавана във връзка с него. Той е просто моя любим дядо, който ми вдъхна любовта към конете, природата и който пееше. А също така имам и син с дислексия, който е разкошно дете и великолепен човек. Ако има днес едно нещо, което за мен ще е важно да запомните, то ще бъде, че децата с дислексия не са глупави, не са мързеливи, а са различни и вероятно много талантливи. Това, че не можеш да четеш в пети клас, не значи, че си глупав. Това може би значи, че имаш дислексия. Бе, какво е дислексията? Дислексията, най-просто казано, е особения начин, по който мозъка на някои хора преработва информацията, която постъпва през очите, ушите или тялото, през кинетичната и тактилната сензорни системи. Начинът, по който информацията се преработва и какво мозъка прави с нея. Но това, което всички хора с дислексия, с които говоря, казват, че не дислексията е проблема, че не дислексията е важното. Проблема, който тя води, е самочувствието или неговата липса. Защото научават се хората да четат и да пишат, но ако от малки останат с разбирането, че не са като другите и не могат да се справят, това всъщност им пречи да постигнат всичко, което иначе биха могли. И другото, което е важно да се каже, когато говорим какво е дислексия, е, че така както няма две еднакви деца, така още повече даже няма две еднакви деца с дислексия. И това, което може да важи за детето на съседката с дислексия, със сигурност няма да важи за моето. И това е важно да го помним, защото не можем да слагаме всичките деца и да се опитваме да работим с тях с дислексия по един начин. Какво я предизвиква? Това е един въпрос, който много често се задава. Генетично е. Върху това вече се обединиха почти всички учени, теоретици и изследователи, и е неврологична. Когато майката е бременна, и това са около 14% за България, взела съм произволно цифрата, в света процента деца, хора с дислексия от 7 до 17, в България няма официално представително проучване, надявам се някой ден да има, това е по наши непредставителни данни на центъра. 14% от бебетата към четвъртия, петия месец от бременността се формира техния мозък, кората на техния мозък. И тогава има едни, знаете, мозъчните клетки, които започват да се свързват. Те образуват мозъчните вериги. При някои деца тези мозъчни клетки се свързват по един специфичен начин и образуват едни групички, така наречените ектопии. Те са много малки, те не се виждат на ЕЕГ или на ядрено-магнитен резонанс, но това къде точно в мозъка ще се групират клетките на бебето, зависи дали когато порасне този човек ще има дислексия, дисграфия, дискалкулия, диспраксия, дефицит на вниманието, проблеми с паметта, хиперактивност, гениалност или всичко това на куп. Защо това е важно? Защо ви го казвам въобще? Защото
Човек се ражда с дислексия. Тя не е резултат от лошо възпитание, от много дисциплина, от малко дисциплина, от много учене или от малко учене. И много често родителите се чувстват виновни. Това е напълно излишно. Как изглежда дислексията? Дислексията изглежда като всякакви... децата с дислексия като всички други деца. Те се раждат... Ако въобще IQ-то има някакво значение, те имат средно или над средното в повечето случаи, развиват се като всички други деца. И затова в България често, поне аз го наричам невидимо увреждане. Невидимо, защото не се вижда, не може да бъде разпознато по никакъв начин в децата на външен вид, а увреждане, защото уврежда, ако не бъде помогнато, шанса на децата да се реализират и да бъдат щастливи, когато пораснат. Как изглежда по друг начин? Изглежда ето така. Това е зебра. И когато... Това е една зебра. И когато попитах младия художник, добре, а защо има будли? Той ми каза, това не са будли, това са и чертите. Те са върху нея, те не стърчат. Тоест, ние, аз и моя приятел младия художник, виждаме тази картинка по различен начин. Същото понякога важи и за буквите. Ето, например, дислексията може да изглежда така за едно дете, което се опитва да чете. Текста се чете трудно, буквите мърдат, нестабилни са. Имах едно момченце, което казваше, че буквите му хвърлят сянка и всячески се кривеше и така присядаше над учебника, за да махне сянката. Те могат да се въртят така като водовъртеж, да правят самите букви, могат да са вълнообразни, да се разместват, да се обръщат. Имаше едно момиченце, което каза, че буквите и подскачат като бълхи и правеше и така по тетрадката, все едно, нали, да ги накара да стоят на едно място. Освен това могат да променят цвета си. Не само буквите, фона също може да се променя. И сега вие всичко това го прочетахте, предполагам, и то не ви затрудни особено. Но така и децата се научават да четат. Но ако трябва да четеш това 10 страници, особено черно на бяло, или 30 страници, или всеки ден по толкова, със сигурност и вас ще ви заболи главата или очите и няма, със сигурност това не е едно приятно усещане. И особено неприятно става, ако някой ви каже, не се престува, нищо не те боли, че ти просто те мързи. Дислексията може да изглежда и по начин през ушите може да бъде трудно. Възприемането на говор също може да бъде проблем. И въобще разбирането на нещо казано може да отнеме до... ...10 секунди. И сега си представете, как учителката седи отпред и ви разказва някакъв урок и вие сте 10 секунди след нея в разбирането. Първо, вие вероятно ще отпаднете на 5-та или 10-та минута. Второ, вероятно ще се почувствате така, както може би сте се почувствали, като ме чухте да вляза. Объркани. И както казват, нали, учените, дезориентирани. Това е термин, който се използва за децата с дислексия. Защото просто започвате да губите смисъл в един момент. Представете си също така, че имате дислексия. И аз съм майка ви и ви казвам, айде облечи се топло, слез долу, вземи 2 кисели, 1 хляб, а вземи пакет кафе и побързай, че съм сложила палачинките. И вие правите всичко това и отивате. И вероятно това обаче, което е останало в главата ви е, вече съм сложила палачинките и може би пакет кафе. И вие ще се върнете с него. И аз дори да не ви кажа, толкова ли е трудно да запомниш 3 неща и пак ли, и добре бе, къде ти е главата, за какво мислиш, във вас, вероятно, ще остане усещането, че вие отново не сте се справили или че нещо във вас е неадекватно. И това е ежедневието на децата. Друго интересно нещо, което... И то е интересно в възприемането, в начина по който света изглежда за децата с дислексия, е тяхното много често триизмерно мислене и мисленето в образи. Триизмерно, това е пример, който дава Рон Дейвис в неговата книга. Ако аз ви кажа, представете си къща, вие вероятно ще си представите една къща отпред.
нейната фасада. А много деца с дислексия ще си представят къщата едновременно отпред, отстрани, отзад, отгоре и във всяка една стая, включително в мазето, едновременно. Едновременно. Тоест, това е мисленето в образи, което е много живо, много силно и много плътно. И то пренася детето в този образ. Ако в разговор употребим думата маса, за много хора от нас, това е просто маса. За едно дете с дислексия това може да е конкретна маса, преживяна маса, с определена височина, размер, плътност, цвят, текстура и дори аромат и контекст около нея. И тогава тази дума, употребена в разговор, този образ, дърпа детето в тази друга ситуация, в този образ. Това е много емоционално натоварващо и може много да затрудни. Пубертетите казват сега, нали, ти си филмар, ти се филмираш. Значи, децата с дислексия са невероятни филмари. И те се филмират много и постоянно. И това може да бъде много трудно, може да бъде и много помагащо. Какво се случва? Имаме ги тези неща, възприемаме света по един от тези начини или по всичките тези на куп. Обикновено, още много рано, поне от това, което аз виждам, децата разбират, че те не са като другите деца. Ако те виждат буквите така или слушат информацията така, те не знаят, че за другите деца е различно. И това, което те виждат, е, че всички се справят, всички бързо се научават да четат, да пишат, внимават, разбират, а те не. Но те не знаят, че има разлика в тяхното възприятие и просто усвояват идеята, че те не стават. Просто усвояват идеята, че те са по-различни и вероятно по-глупави. И решават да не пробват повече, много често. Това, което казахме, проблема е самочувствието, не е дислексията. Статистически статистиката казва, че повечето момичета се опитват, се стараят всячески да скрият своята дислексия, като учат повече, научават текстовете на изуст, всячески се стараят да скрият, че имат затруднения. По-голяма част от момчетата, напротив, търсят някакъв екстровертен, може би, начин да бъдат приети и оценени, като стават клоуна на класа, или лошото момче на класа, или влизат в банда, или се занимават с някаква асоциална дейност. Това обаче не е задължителният сценарий. Това обаче по никой начин не е задължителният сценарий. Защото тези деца имат много дарби. И вие може би вече сте се сетили, че кои са те. Според мен на първо място това е умението. Те запазват детската си интуиция. Защото това е техния лесен начин да се свързват с хората, като дори когато не разбират точно какво им се казва. И тази интуиция по-нататък им позволява да се свързват много добре с хората, да ги управляват, да ги мотивират, което им помага да стават бизнесмени. Това е най-важното човешко качество, да разбираме човека до нас. Освен това, това тризмерно виждане им помага да стават чудесни, перфектни архитекти, като например ето това яйцето на Лондон е проектирано от Норман Фостър, който е, както знаете, много известен архитект и също така много известен човек с дислексия. Ричард Брансън е известен бизнесмен. Поради умението си да се филмират, нали, да мислят в образи и да се преживяват. Те са много добри артисти също така. Шер, Орландо Блум, Том Круз са само някои от моите любими. Тоест, от нас зависи наистина, като хора, които отглеждат или възпитават дете, дали то ще порасне един щастлив човек, осъществил себе си. Какво да правим? Ето, разбрали сме, че имаме дете с дислексия, какво да правим? Преди всичко запазете спокойствие. Веднъж в края на работния ден ми звъни телефона и аз дигам и една жена непозната ми казва: случи се най-лошото. И аз веднага седнах и тя каза: диагностицирани сме с дислексия. И то беше много нелюбезно, обаче аз се разсмях. Защото ако ще ви диагностицират, дислексията е едно от най-хубавите неща, нали, които може да ви се случи. И това наистина е така. Веднъж говорихме с един колега, веднъж преди няколко седмици, и аз казах, много често родителите в България питат, лекува ли се? И той ме погледна очудено и каза, кой би искал да излекува подобно нещо? И защо? Всички деца са учители, аз това го вярвам. Децата с дислексия са особено ценни учители. Те ежедневно променят нашата гледна точка към света и ни учат на много ценни неща. Постоянно разширяват границите на нашата собствена нормалност. И това е моя призив. Ако
ако не може да не наложите своята нормалност върху някое дете, поне се опитайте максимално да я разширите. Един мой приятел на 3 години беше ходил на куклен театър и се връща и аз го питам какво гледахте и той, коя приказка. И той вика за един алчен принц. И аз, ти с тия педагогически, нали, подходи. И го питах защо принца е алчен. И той каза, защото искаше принцесата да обича само него. Което на мен самата ми даде много. За връзките и за нещата. И така, запазваме спокойствие. Намираме най-добрия логопед или педагогически работник, който може да ни помогне. Откриваме къде е затруднението на детето, дали в начина по който мозъка преработва видяното или чутото, или усещанията. Виждаме къде са силните страни на детето. Работим през тях, дали то учи чрез музика, чрез картинки, чрез танци, чрез съпреживяване и учим така. Поднасяме му информацията по начин, по който той я освоява най-добре. Ето, ползваме асоциативни карти. Една най-примитивна, която много помага. Точно за децата с дислексия, поради факта, че те не мислят линейно и едно след друго, а асоциативно и в образи. И най-важното. Изпълваме се с увереност, че отглеждаме един бъдещ щастлив човек. Много ви благодаря.